Янков, на 41 години съм. Съсобственик съм в агенцията за недвижими имоти Primo Plus и съосновател инвестиционна компания Инвестия, която показва на хората, че недвижимите имоти са наистина много ценен актив, когато говорим за инвестиране и за осигуряване на финансовото бъдеще на народа. В този бизнес съм вече 20 години, т.е. разбирай, започнах през 2004 година. Като всяко едно нещо, което продължава много дълго време, мога да го прилича като някакъв ролер костер, някакво влакче, буквално, което се движи изключително бързо, тъй като през тези 20 години, стартирайки още от началото, само аз и моя партньор Щелян, много често шегуваме, че нашия офис беше едно кафене и ние го наричахме офисът, което само по себе си показва, че в началото единственото, от което имаш нужда, е ентусиазъм и страст. След това нещата лека по лека се нареждат. Днес офисите са ни в София, в Велико Търново, в тях работят 40 консултанта, обслужваме стотици, хиляди мога да кажа, клиенти на годишна база и създаваме стандарти в индустрията. Това го доказват както обратните връзки от брокери, от хора, които са вътре от бранша, така и обратната връзка и отзивите, които получаваме от нашите клиенти в онлайн платформите, Google, Facebook и така нататък. Да, целеполагането е нещо, върху което съм работил много години. Един от моите ментори казва: яснотата е сила. Защо тая е сила? Защото ако имам яснота, аз много ясно ще мога да разбера какви ресурси трябва да използвам. Само си представете, че чувате някой, който казва: аз искам да отслабна. Доколко той може да организира процеса, ВС някой, който казва: искам да отслабна с 10 кг за 120 дни. Направете разлика между двете изказвания, да видите кой може да създаде по-добра стратегия и веднага, между другото, ще разберете и разликата в мотивацията между двамата човека. Аз просто искам да отслабна или аз искам да отслабна 10 кг за 120 дни. Тоест, личните ми цели обикновено са свързани с различни части от живота, така ще ги наречем, които искам да подобря, без значение дали става въпрос за здраве, за физическа кондиция, за взаимоотношения, за удоволствие, пътуване или нещо свързано с любимия ми спорт, тенис. Приемам, че тези цели са едно колело, което има различни точки и се опитвам всяка една точка от колелото да ги развивам на определена степен. Младежите, които сега стартират своята кариера, трябва да имат предвид и пред целите, и при целеполагането, че в следващите 10 години това е тяхното време да тестват. Единственото нещо, което може да ги спре да развият своите умения, да развият своя кариерен път, е ако стоят на едно място, ако постоянно се съмняват в себе си и не предприемат действия. Но единственият начин да предприемем масови действия е да минимизираме страха в нас самите. Така че за мен лично в целеполагането на младите хора трябва да бъде трябва да е стъпило върху максимално много тестове, върху максимално много проба-грешка, защото едно е на 28 години, 10 години след 18 години, за пръв път да се сблъскваш с първия си работодател, друго е на 28 години вече да имаш неограничен опит. Първо трябва да дефинираме какво е трудност. Мисля за себе си, защото ако трябва да го разглеждаме много абстрактно, веднага ще ни обори всеки и веднага ще кажа защо. Да отглеждаш дете е нещо, което винаги е трудно, всеки ден, всяка година, без ваканция, без почивка, без болничен, но милиарди хора по света го правят. Ако аз в момента трябва да попадна в базов лагер някъде в подножието на Еверест и оттам трябва да тръгна, разбира се, че бих се отказал, защото не съм подготвен. Това не е моя път, това не е моята визия, но хората, които имат страст, те са там и ще приемат тази трудност по-скоро като кулминацията всъщност на тяхното пътешествие и то ще бъде по-скоро вау. Но за мен и за вас това е трудност. Тоест, трябва да стъпим върху тезата, че трудността всъщност не е нещо обективно. То е нашето възприятие за нашата адаптация към конкретен процес или към конкретно предизвикателство. Ако тренираме, днес за нашите мускули е трудно, но с повторението то става все по-лесно и все по-лесно, което автоматично доказва, че трудността не е константа. Тя е променлива и ние управляваме тази променлива. Може би е важно да отредим мястото на постоянството, на това да не се предаваме пред трудности, като една философия за това как искаме да живеем живота си.
тъй като утре ние ще трябва да предаваме на хора около нас, дали са на нашите деца, дали са на хората в нашите екипи, в моментите, в които те се опитват да сдобият даден пъзел, който за тях в момента изглежда труден. Но ако ние сме наясно с тази философия, ние много ясно можем да им покажем, че повторението ще им даде възможност да станат по-добри, да развият умения. И нещо, което преди една година за тях е било предизвикателство, всъщност днес то може да бъде, освен нещо, което е част от зоната им на комфорт, а и нещо, на което те могат да учат другите след тях. Пак, ако дойде един момент, в който волята ти е изчерпана и си готов да откажеш, да се откажеш, можеш да приложиш една стратегия, която е наречена намали скоростта, за да можеш да ускориш. На английски звучи slow down to speed up. Какво означава това нещо? Означава, че когато правим нещо и започнем да губим ориентацията около себе си, просто трябва да спрем, да се опитаме да погледнем малко по-отвисоко, защото има един такъв елемент от много дървета, не можем да видим гората. Поглеждайки по-отвисоко, какво търсим? Искаме да се върнем към основите си, към първоначалните си цели, към въпросите защо искаме да преминем през този път. Какво представлява крайната точка? Когато отидем там, какво представляваме ние? Какво означава за нас постигането на тези цели? Защо искаме да сме там? И ако тези отговори ни разпалят, това означава, че продължаваме да сме на правилния път, просто трябва да се върнем. Може да имаме нужда от събиране на малко повече сили, за да продължим напред. Но ние знаем, че продължаваме да бъдем на правилния път. Ако тези отговори не ни разпалят, това означава, че някъде по пътя нашите приоритети са се променили и е много важно да спрем тук, сега, да поговорим с себе си на тази тема и да можем да вземем правилния път, за да може посоката винаги да е в синхрон с нашите желания. Единственият начин да вкараме неограничено количество труд в бизнес, в услуга, в проект, което респективно ще ни даде огромна конкурентно предимство, просто защото други ще се опитват да го работят от 8 до 5 това нещо, е да правим нещо, което горим, нещо, което имаме изключително много страст. Това наистина дава огромно конкурентно предимство и това са хората, които доминират в определени сектори, в определени услуги.